Това е опир! Да, бе. Кой си ти, бе? Това пранк ли е? О, не! Ама що ни казахте да се поправя малко, да слова риската? Ма какъв пранк? Не бе, сериозен съм. Ще те оберам. Да, бе, пранк. Това е опир. Да. Приятели, тук що ме пробваха да ме оберат, но аз съм много силен. Преживял съм много. Все пак, миналата седмица ми се разваля и коса. Помняте си. Пуших една седмица нормални цигари. Аз съм преживял всичко. Айде, помахай за камерата. Абе, какво ма снимаш? Не ма снимай! Ела. Приятели, много съм изплашен. Ти нормален ли си, бе? Писна ми да обирам папет. Чао. Ама къде си тръгваш? Нямам снимки от след това. После, behind the scenes. Ама чакай!